Перото. Перото. Един храм на книгата започна да превзема тази огромна сграда. Перото е много специфично място. То е нещо като гнездо, в което всички прелитаме. Като че ли беше вчера, когато с голяма изненада и може би не без скептицизъм някои приеха идеята на Мирослав Боршош и на Светлио Желев за създаването на денонощна книжарница. Много интересен, оригинален и липсващ до сега в нашето културно пространство център за литература. Перото е най-смислената и най-успешната инициатива в литературната събитийност за изминалата година. За една година Перото се очерта като единственото кафене, където можеш да срещнеш писатели, да поговориш с колеги. Перото се превърна в любимо място на четящите хора. За приятни разговори, за хубави книги, за срещи с приятели. Има къде да се събереме вече и да се видим. Лицата, които ще види тук, са одухотворени. И в същото време тук никой не се чувства сам. И в този смисъл то е нещо като спасение от света. Духовността е свята територия. Перото. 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 Много е хубаво, че има Перото. Честит рожден ден на Перото. Честит рожден ден на тази голяма придобивка за нашия град. Честит рожден ден на това вълшебно място. Честита ви първа годишнина. Честит рожден ден. Честит празник. И ви пожелавам от все сърце да пазите този дух на гнездо и на спасение и да не го предавате. На добър час, още повече все по-млади хора да има. Все повече да ви става тясно помещението, да се развивате и разширявате. Успех на всички. Перото. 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 Специални благодарности към целия екип на Перото за това, че не само създадаха уюта, в който различните генерации се срещат, не само, че нашите писатели могат да направят представянето на своите нови произведения, но и място, което служи за социални контакти. Това, което правят НДК и Перото, грижейки се за пишещите, четящите, мислещите, е една кауза. Да са живи и здрави всички, които го основаха и които работят в него, и се труди денонощно за благото на културата в България. Честит рожден ден, приятели! Литературата има нужда от вас. Продължавайте. Перото. Ние сме Перото!